Отиваме сега към Калоян. Калоян Димитров и неговата инсталация Свирене на дъги. Не смея да цитирам нищо от това, което ти ти си написал, защото така не се предава на... Слиза, трябва да се цитира точно, не може да се синтезира, така че ще помоля ти да кажеш какво точно... Аз също ви кажа няколко думи за себе си. Така. Ами, аз се занимавам с физика всъщност и в момента работя в една частна лаборатория. Правиме спектрометрични програми и общо взето се занимаваме с дозиметрия. Работих и в това известно време като ядрен физик, така че физиката ми е много така любима наука. И това е нещо, с което някак си като че ли не мога да скъсам. Макар че ми се иска напълно да се отдам на изкуството. Но ти продължаваш да имаш физик, продължавам да бъда физик, да работиш в лаборатория. Да, да се занимавам и с математика, и с физика, имам си много задачи. И напоследък, всъщност, след като почнах в университета, започнах да се занимавам и с философия. И философията ми стана една много любима наука. Това е рядка комбинация, смисъл... Да, много хора са ми го казвали, аз не знам защо всъщност е рядка комбинация, защото съм чувал, че голяма част от художниците всъщност са абстракционисти, т.е. способни за абстракционизъм и за влечение към математика, особено алгебра и геометрия. Чувал съм, че така доста художници имат афинитет към математиката. Да, но обратният процес физик, който да... Така се случва. Чудесно. Аз също имам два семестра физика. От който съществува да се стигна. И все още, да, и все още не мога да... Нали, понякога си мисля да избягам от едното или от другото, но не ми се получава. Имам явно и мисли от двете. А колкото до свирене на дъги, това се получи така доста осложнен вече цикъл от тази изложба, която правих тази година. И всъщност представлява естествено продължение на този цикъл. Аз винаги съм следвал до сега една права линия. Има приемственост. Да, приемственост между циклите и почти не съм правил остри завои. Макар че обичам острите завои. Квантов скок. Квантови скоци, остри завои и така нататък. Сега много набързо за инсталацията, защото може да си говорим цяла нощ за това какво съм направил. С Крис знае, че обожавам да концептуализирам нещата. Между другото, той също участва по някакъв начин в цялата тази история. Свирене на дъги. Ами, новия цикъл всъщност се опитах да го поотворя малко, т.е. да стане отворен за външни участници и се чудих какво точно означава отворен проект. И си помислих, че отворен проект означава външните участници да могат да интерактват с статуквото на цикъла. Тоест да взаимодействат с него. Да взаимодействат с... Статичност, да направят един... Той, ако има статичност или динамичност, да използват ресурсите на този цикъл, за да възпроизведат собствените си идеи. Тоест нещо като вътрешна интеракция. Не външна, а вътрешна интеракция. Сега, много съм го... Това много да го развиеме. И свирене на дъги буквално означава мултижанров процес на създаване на някакъв вид произведение, каквото и да е било. Произведението в неговия мултиконцептуален и неговия така мултижанров аспект и формат. Нещо, което ме занимава доста дълго време, как е възможно да възбуждаме различни видове наши сетива, визуални, слухови, каквито да е било. Това, което най-много ме интересува, е възможността за възбуждане на нови емоции и чувства, свръхсетивност, съществува ли свръхсетивност, съществува ли други
видове, нови чувства, виртуални, които тази не връзка, са запознати, не са ни познати. Ще бъдеш ли малко посредник на хората, които искат да зададат въпроси? Разбира се. Значи долу... Авторът е част от... Който посмея да слезе в мазето, ето го автора, днес е уникален ден, защото той е там, за да отговаря. Инсталацията представлява... Т.е. ще говоря само за едната инсталация, другата вече много ще се разговорим. Представлява скулптура на жена, която свири на цигулка и струните се вливат в 5 куба. Защо клубове? Ето, сега предоставям и на публиката все пак да даде някакво пояснение за какво се случва. И тези, на тези клубове са разположени 5 диска. В случая на Крис му бях обещал един подарък, защото той ми подари някакви такива подобни неща и му дадох един такъв диск, на който той ми се обажда по телефона и казва: погледни, виж какво става, когато го удариш този диск. И той звучеше... Те ли прачат ми звучи, аз съм фен. Да, нещо такова. Звукът, който се получи, беше толкова красив, че си казах: а, ето. И понеже жиците, които идват от цигулката, трябваше да отиват върху самите клубове, реши да ги обърне и да сложи дисковете. Така че в случая наистина имаме музикален инструмент и всеки, който отиде долу, ще може да вземе по една пръчка и да посвири малко. Това е много важно да го знаеш, защото ще казват. Да. Аз се чудих дали да го кажа или да го оставя на публиката сама да се сети какво има там, но ще загубим. Ами чудесно, т.е. публиката се очаква да взаимодейства с твоите тълпи. Очаква се да взаимодейства. Значи долу ви чака нещо, което ще взаимодейства с вас. Ами аплодисменти за Калоян и... Той е тук да отговаря на въпроси, на провокации, да, защо не. Всички заедно участваме в цялата. Да, благодаря.